Здравейте, хора! Аз съм Мастер Крис и днес ще играем Minecraft Survival. Да, това е втора серия на Minecraft Survival. Да. Какво има в честа? Това е добро. Ще взема... не, топик. Пика. Ще има на майник. Така, да видим. Така. Много е добро. Мен лично ми харесва така да си го имам на близичко, ходя, да си чупя. Като ми трябва малко стоуна. И е готово. Просто ми е много удобно. Може да направим нещо. Гледайте. Ми крафтинг тейп. Goodness me. Jesus. Така от тук ще минем. Тук. Опа! Не знам дали... така няма да се получи добре. Какви глупости правя, бе, хора? Пълен идиот. Това е много... Всъщност не така, за някъде изглежда яко. Вземам нещата. Не, така всъщност е доста яко и си разширих малко къща. Да отива тук. Какво ли друго да направя? Ще сложа тия се пекат. Чакай да... не. Трудно това да бъде достатъчно. Да имам храна. Какво ли бих направил? Нещо трябва да тук да построя, така си мисля, че. Не бях измислил просто какво да правя този епизод. Може малко си вземем дърво. Не, аз имам много дърво, ама... Не знам. Може мината си правим. Да, мината. Това ще да си взема малко дърво от тук. Не знам защо. Просто да губим време. Така ще го сложим. Всъщност не така да някъде готино. Така, гледайте. Така е супер. Така, надолу ще копаем. Нашата мина! Само, че трябва торчове.
да имаме. Че, да видим тук. Това не прилича на нищо. С това си пром да го правя. Но хора, аз не мога да минавам през врати. А пък камо ли да си направя цяла мина. Аз се чужа с толкова лоша подготовка. Как съм оцелял толкова време в този world? А, не, чакайте. То е на такъв мод, че да ми е лесно. Аз на Майнкрафт не съм добре. Не! Всъщност... Ай, така ще се направи по друг начин. Така. Ето така. Точно ще са ми. Са ми точно. И така. Излизаме надолу. Добре подготвен съм. Малко ме... Всъщност не ме е страх. Но ми е много странно така. Така. Слеза малко надолу. Стига бе! Сега как се оправим тук? И то съм много надолу. Дано да няма равин там долу, защото аз не помня дали съм спал. Дано да съм спал, защото ако не съм... Аз мисля, че спах, но може да се бъркам. А шансът да се бъркам е голям. О, стига бе, то колко хубаво да имате, ама че пък толкова вече е прекалено. Аз ще го обера. Така. Чакайте, какво? Така. О! Е така. Няма как да падна. Супер. Хайде да искам нещо сочно, нещо хубаво. Това е нещо сочно, нещо хубаво. А тук хубавото е, че като открия нещо ми е така в изобилие ми е и ми хареса това. Това е супер. Ама и не можеше ли... Чакайте. Може да бъдат малко повече. Така много досадно. Да откриеш нещо, което не искаш. И да кажеш, о, мага. После да се каже, о, не, нямам. Толкова много и... Много гадно. Не знам, защо така купаех. Да видим кога ще дойде време. Нямам търпение да дойде времето за нещо велико откритие.
Така. Хайде. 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 Припкай. Припкай нагоре при мама. Така. Така е супер. Тук всъщност ще няма. Ще видя за тия два дали ще стане. Така е супер. Ще го натискам. Така. Ще украсим малко минато. Всъщност няма да е минато. Ще е кащане. Нашата красива велика къща. Еска. Ще сложим цвете. Това става. Ехол. Така ми харесва. Хора, това беше всичко за днес. Аз съм Мастер Крис. Чао!